Здравейте, аз съм Калин Йорданов, а вие гледате So Tasty Food. В днешното видео ще ви покажа как да приготвите вкусна картофена крем-супа у дома, като тя ще е супер семпла, с малко съставки, но в същото време уникално вкусно. Преди да започнем, ще ви поканя да се абонирате за канала, цъкнете камбанката, за да виждате винаги всяка нова рецепта, която качвам. Хайде сега да готвим. За целта нужни са ни няколко картофа, около 500 грама картофи, един морков и една глава лук. Обелваме си моркова, обелваме си и лука, режеме и лука и моркова на едро, като ги поставяме в пенджерата, в която ще си правим нашата супа. След което ще й добавим олио и тези продукти ще ги сотираме за няколко минути преди да сложим картофите. Докато лука и моркова се пържат, ние си обелваме половин килограм картофи. След като сме обелили картофите, ги режеме на не много големи купчета, за да може по-бързо да се сготвят самите картофища. Готовия нарязан картоф го добавяме към зеленчуците, които вече се пържат. Ще добавя около 20-30 грама масло. Добавяме картофите. След като добавихме картофите, ще добавим и вода. Подправяме с сол. Докато чакаме картофите да се сварят, ще се направим едни кротони. За каре крем супа без кротони. Вземаме си в случая 2 филии хляб. Нарязваме ги на ситни купчета. С размер, какъвто ние си прецениме. Някои ги обичат по-ситни, някои по-наедро. Аз лично ги предпочитам ето така, по този начин. Нарязваме си двете филийки, след което ще си нарежеме и 100 грама бекон при тях. Нарязваме го и него на купчета по този начин. Добавяме малко мазнина. След като картофите са готови и вече са сварени, е време да ги махнем от котлона. Добавяме 200 мл сметана готварска и пасираме добре до получаването на хомогенна смес. Вече сме си пасирали супата, изкарахме готовите кротони с бекон. Виждате гъстотата на супата. Уха е чудесно. Ще добавяме от хрупкавите кротони с бекона. Ако днешното видео ви е харесало, споделете го в социалните мрежи с приятели. Така помагате на мен и на канала да се развива. За което ви благодаря. Чао и до нови срещи!